Едно. Здравейте, хора, аз съм Живко. И обади се. И днес ще търсим тайни места в тази къща, докато се крием. Така, първи, който ще... Има такива, аз се чудя, че ще има светлини, защото не виждаме вратата, много ни е трудно. Да. Сега. Така, първия, който ще търси... Да. Първия, който ще търси е Ивка. Така, айде да тръгваме. Ивка, брой до 100. Брой до 100. Отвънка на къщата. Да, отвън. Добре. Ивка, за... О, чакай. Ивка, чакай преди да започнеш да броиш. Тръгвай, ма. Окей. Айде, Иве, почвай да броиш до 100. 3, 2, 1, старт. Айде, бе. Аз още не играя, само пиша тук на мен. Окей. Има някакъв код 743 има някакъв код 7434. Ако място да го видим. 743. Добре, държи. Петър става мега крипи. Честно. Аз просто продължавам надолу, не знам на къде отивам. Надолу ли се? Къде сте си скрили? Петър не се крие. Хора, имам някакви кодове от някъде. Добре. Брат, мега... Петър, мега ми е крипи. Отгоре има някаква голяма битка, да видим с него и паднеш. Или да се качиш. Аз не знам. Къде си, между другото? Не знам, и аз се загубих. О, не съм. Чико, пусти си камерата, защото да видиш къде са болите. Има два кода. Първият е 74354, другия е 74455. Сега съм намерил, да намерим нещо, в което да ги въведем. Хора, страх, бе. И мен, между другото. Мене се идва не ме страх. Хора, защо се пътуваме? Това не е реалност. Страшно. Да, и мен не страх. Аз успях да се измъкна. Беше ми мега крепи. Петър, бях открил едно мега страшно място. Чакайте, елате пред моята къща, ще започнем креницата. Не, няма да правим креница, а по-скоро ще търсим тримата. Няма да играем креница.
Телепортирайте се пред моята къща, толкова ли е трудно? Телепортирайте се пред моята къща, бе! Има буквално някакви гробове. Има един голям камък, направен от скала. Да, знам го, стигнах до тази стая и сега излезнах от къщата си. Аз се разглеждам, моля ви се, хора. Аз съм на загасена лампа. Извинете. Аз съм на загасена лампа сега. И аз. Има на загасена лампа. Между другото се вземете фенер. Ако бъдете контина, това съм аз. Не е рая. Ако искам да я обиша и това като да крие такава тълба или да я крие да те сега. Мега ме е страх. Петра, моля те ела при нас. Трябва да разследваме, знам на къде да тръгна, между другото. Аз съм с едно хора. Мен много ме е страх за това. На загасена лампа, вънка почти се стъмни. Наистина съм на загасена лампа. Добре, сега идвайте сега всеки да се вземе по един фенер. Иве, Аз мога да дам. аз имам. Ивка, къде отиде? Хора, ако намерите място, където да въведете код, ми кажете. На мен ми кажете, за да ви кажа двата кода, които съм открил и да ги пробвате. Ясно? Да. Айде, Ивка, хайде. Петра, ти къде си? Долу ли слезна? Да, долу съм. Чакай. Ела, сега. Ела, къде отиде, бе? Чакай, Иво. Ама чух се ли, бе? Да, сега елате. Елате, знам на къде да тръгнем за онази стая. Петре, следвай ме. Да, също. Има 3 хода. Петре, Живко, ела. Живко, ела. Нищо. Значи, що нищо? знам, Петре. Къде? Да. Аз си казах, че стъпища. И дайте ми. What? Петре, тук може да се въведе код. What the fuck? Хора, открих бушон. Открих бушон, елате. Добре, вие бедете с фенера, аз ще... Добре, идвайте насам. Чакайте. Този бутон работи. Той работи. Окей, идвайте напред и гледайте назад. Идвайте. Елате. Да слизаме надолу. Петър, много е крипи. Много е крипи. Видях някакво чудовище, честно. На една камера. Не, Петре! Къде отидохте?
Къде отидохте, бе? Какво са? Беше ли се изпратили пак на столите? Какво? Мене не утра. Хора, какво става? Петри, Просто се телепортирайте пред къщата ми. Не, това не е просто, не, това не е нормално. не, аз продължавам, няма. Отидете долу. Какво има? Абе, да вървим заедно, вие отивате на къде си искате. Да вървим. Аз отивам в една стая да видя какво става да бъде. Добре, Иве, идвай с мене. Ивка, идвай с мен. Ела, айде да тръгваме. Петре, пожелавам ти късмет. Айде, Иве, идвай. Питам затвори, защото говорихме с него един час. Трябва да се махна от тук. Добре, ще ва чакам пред къщата ми. Чули? Да, ще взема от той. Ще взема от... Знаеш къде. Ивка. Да. Да. Аз го виждам това. И там е един закон, който съм намерил. Може ли да не играем вече на блокира, защото ви става много страшно? Аз искам да играя. Живко, ти ще играеш ли? Да, искам да разбера някаква по-брутална тайна. Идвам да възема от центъра. Аз съм там. Аз съм къщата си. Къде си? Там го виждам последния ми код, който съм намерил. Честима приятелите ви играят в момента блокира. Значи ти, Петър и един мой приятел. Петър Георгиев. Може ли някой да ми каже какво означава детски сад до 18? Детски какво? Пише детски. Ако седнах на едно, като столче ми напише чао норм. Колко на история на човека. Живо да, вижте, че това е дете, история бащата и това дете, аз разбирам английската. И пишете, че това, това момиче, дете мислим, че е купа с една рока, е била владана, защото баща и не я обича много. Тя се е плакала. Живка, защо се махна? Брат, стана мега крипи. Видях нещо на покрива ми, човек. Видях нещо, докато седяха и там на този покрив. Видях нещо. Нещо. Защото преди тя не го харесва, сега иска да се смъсти на бащата в неговата къща, която е там. Айде хора, може да се близате в къщата. Добре, само ме направи румейт. Искаш да влезеш ли в къщата ми? Тя се направи ми. Ти още ли снимаш? Да, още снимам. Много е крипи, честно. Включи се, бе, не си румейт. Да. Само, че не мога да си бутна тъпата врата. Бъква ми. Искаш да се пренеса? Искаш да го направиш на румейт, ако обичаш. Той е румейт, просто не мога да влезна за ръката на пакел. Айде, влизайте. Взимайте се нери и не се запомните. Значи кодовете са 7, ако намерите мястото, ми кажете, за да намерим, нали, къде да пишем. Къде сте? Хора, не ми пуште един код. Хора, да пишем кодовете. Не знам. Аженко. Добре.
Ама вие къде сте, бе? Аз съм вече долу. Кой искам да ме сметна на лава, не искам да съм млада да седа. Така, да се страшно. Аз съм гледам на трети рок. Петре, къде си? Влизаш ли? Ето. Ето. Айде да тръгваме. Ама си останете звука да чувате неща. Окей, има два. Ивка да тръгва по един, а ние тръгваме по другия. Не, това е. Нищо, къде си? Така съм. Долу съм. Хора си вече си е до края, не на обаждането на другото. И сега имаше толкова не си е много с стейки. Окей, отиваме към тази стая. С големия портал. Искам да сте пред мен, моля ви. Сега разбирам защо може да се запали, защото като има много вода на дървено, знаеш да се запалва. Чухте ли го? Гледам звук ли сте? Имате едно... Да скачим ли? Ливко, чули се на някой влезе в полуха? Ливко не... Чакай, Да. Ливко, виж, влезни. Да. Направи и така, като мен. Нещо ме гони. Видях го! Нещо ме гони. Ивка, видяли ли ме човече? Аз го видях! Имаше някакво много. Не ме гониш нещо. Едно черно човече влезна в стената, буквално ей тука. Брат, това може да е сестра. Да, дъщерята. Да скачваме нагоре, честно. Шит. Това е мега каренка. Моля ви се. Хора без да подгони нещо. Къде отидохте, бе? Айде, да тръгваме към стълбите. Нещо като някаква сянка ме гонеше. Ама малка сянка ли? Чакай, ние да не се въртим в кръг. Тръгвайте нагоре. Стар човек беше. Айде, бе. Само по-голяма като. Да, знам. What? Ма ние се върнахме. Да тръгваме то. Чакай, накъде си? Мен е супер страх. И мен. Тук има една друга кукла, май наистина е кукла. Аз това го видях от доста време, но не знам дали. Ето още един код. Запиши го. Кога да напиша? О, чакай да напиша този код. Да. Не, това съм го записал. Окей, да тръгваме. Хайде, хора. No Minecraft. No Minecraft. Хора, отидете ми да чувате звуците, защото те сигурно ни казват нещо. Добре, тръгвам след Петър. Хайде, нататък. Не се връщай за мен. Скачам. Добре, накъде? Чакай да изчакаме. Иве, Къде са ви? Вие сте писате с фенери. аз съм пълен с фенер. Елате пригаде. Моля ви се, елате. Ти къде си? Намерих нещо да знам какво. Къде си ти? Ти какво да не дойш? Отидете в началото там. Да, бе, тук сме. Така, там сме. Така, отидете там, където в дясното ви. Дясно. Тук трябва Една да. голяма дупка. Да бе, напред да отивайте. Така, докато не дойдете при мен. Вървете по коридора там. Докато не дойдете при мен. Докато ти чуля един звук се е много. Нали си спомняш как гледат хората в Roblox игрите? Да, къде? Надолу ли? Хайде бе, идвате ли? Да, просто чакай. Има даже проиграл. Аз не го. Петра, къде си? Чакай, че ще отивам да ви покажа. Елате. Аз не мога да видя камерите на къщата. Само да къщата да.
Отидете в началото. Отидете. Елате. Ей, тук елате. Да, виждам за това място. Да, елате сега. Живко, тук ли си, къде си? Тук съм. Видяхте. Ела. Да. Елате, видите какво да видя. Какво да видя? Да, това го да видя. Да, и аз го намерих. Тук има още един код. Петра, запиши го. Вътре има код ли? Да, не го... Чакай да го напиша. Хора, да виждам много. Светете ми да видя кода. Живко, мрази с мен, бе. Не виждам кода. 8, 9, 9, 50, 53, 4. 8, 9, 53. 8, 9, 53, 4, нали? Да. 8, 9, 53, 4. Добре. Добре, да тръгваме натама. Аз се силно. Виж, тук има някакво зелено нещо. Знам. Стигнах до тук. Чакай, бе, аз... Това е нищо, това е просто сървъра, докъде стига. И това просто не са го обработили. Аз не мога да се видя камерите. Ще излезна вкъщи за нищо, видя камерите. Става ли? Да. Но то не ми дава да се видя камерите, бро. Не ми дава да се видя камерите. Дядко, че е в къщата. Каква? Дядко, вич. Как да се видя? Сега съм гледа сега. Аз не съм ви казвам, ще... Така. Хора, сега, тъй като трябва да се съобразим и с Ивка, нека да играем на нещо друго. Защо? Само заради Ивка. Аз се играя на тук ще разгледам. Окей. Ние с Ивка, искате ли? Сега, всеки да играе на различна игра, която има. Ти ще играеш, Петра, на Roblox. Ивка ще играе на Brawl Stars, аз ще играя на Stumble Guys. Аз ще ви казвам какво съм намерил. Да, и след това записвай. Моля някой да дойде при мен да разследва с мен, че ми е скучно сам. Ивка да дойде при теб. Аз имам бая ми си и в Stumble Guys. Ивка, ти си по-добра. Ти намери това. Ма ти ще си с Петър. Аз вече да съм Brawl Stars и играли. Но, вече. Но, Помните ли си може колко с зелената рокля? Да, изгледат картината. какво? Разклати картината. Да, изгледат картината и ме гони. Какво те гонил е? Искам да излива бразата, но не мога. Станала като живко, ама с браза, като ми. Добре, обидва сега. Нали, трябва да се взема къде. Билия? Да. Хора? Аз направо искам да спомните си на тази си махалата. Но не я коктейли. Кой? Дето имаше като бели лагери на някакви коктейли. Да, се изпуща. Така не беше. А нищо не съм крадил. Хора? Да. Не знам дали това е възможно в Brawl Stars, обаче нещо като черен дух, да, черен дух се ме преследва. What? Без дух. Се някакъв черен дух, който ме преследва, хора. Хора, много да дойде.
нещо ме следва. Добре, но някой вика въпки мен. Не мога, мега ми лагва. Ти няма да играеш, в смисъл ти само ще го гледаш и ще му казваш. Не, често ви казвам, аз повече Brookhaven няма да играя. Brookhaven е измислено така, че да те накара да не го играеш. Но всъщност и те кара да го играеш, защото има бая тайни. Добре да играем на друга игра, не Brookhaven, правилно? Да. Аз играя с... Айде да стоям в облак. Добре. Хора, искам да ви предупредя, че добре, всички ли играят? Наистина ли сега играете на Brookhaven? Аз играя на Brawl Stars. Аз играя на Brookhaven. Още ли? Още ли викам? Да. Ако не искаш да се махна. Нека да излезем и да играем на нещо друго. Ако искате Squid Game играта. Аз махам от това нещо. Не мога. Няма да играя в Brookhaven. Само може ли да изчакате само да победя тази игра? Ага. Да, иска онлайн. Не, аз сега на Brawl Stars, човек. Това искате ли да направя контиг да се казва бейсбол? Как? Бейсбол, бейби краля. Ама искате ли? В понеделник да направи, вие да ми избирате и да видите какво ще се падне. Има беби краля, това не мога да бъде. Окей. Уже по-боща. Убийство беше. О, аз ще карам и само с бебе. Ема лежа, телъс. Между другото, аз скоро ще имам 230 приятеля. Браво, Живко, да познавате данни, не ги познаваш имета. Какво ще имаш? Ще имам 230 приятели. О, браво, аз ще имам 8. Май, какво нещо? Да знаете ли откъде съм стигнал толкова приятели? Да. Как? Играхте на различни игри и си цъкал на всички хора, аз скорее. Да. И така, и просто и цъках. И ако не ми отговори, го нахалствах, докато не излезе от играта. Къде много се блокира? Не ме е блокирал. Никой не ме е блокирал до сега. Не, това е блокирано. Завтра? Не искам да правя фигурки, защото Петре, помниш ли днеска Мартин как танцуваше на хореографията? О, някой ми пати покана току-що. Аз ми почвам всички към тебе. Не видя колко ще ми приемат. Нов приятел. Ай си пчерове! На мен не ми приемат, но... На мен половината не ми приемат. Да, това е. Не приемат. Айде да се спадете ли тази тук порта? И едно отвориха на тази тук. Като... Не имаме да почне.
Манчестър Юнайтед. Сега ще играем на Green Light Red Blind. Окей. Game time. Къде ще ни изгубим? В друг сървър съм. Къде си си? В леглото. Ма не сте ли в Red Blind с Green Light? Пък ли е просто? Отворена ли е портата? Не. В друг сервер сама. Да, в друг сервер. Може да сме били в един сервер, но докато ме е зареждало. Сега ако някой да губи, да. Аз завърших първия всичко. Точно ми е добре каза. Аз мога да си набървам в газа на куклата. Защо го каза? Не трябва. Може да навариш. Пробвай го. Добре, се опитам да я се намеря. Green Light Red Blind, where she take up. Such a mess for the night. Let's Какво? Добре. Трябва да сред някой играе сама игра. Аз съм сам и Гилко е сам. Ето наврях се в газа. Ето, всички са навря до газа. Не, аз съм на бисквитките. Ок. Аз съм играл с кръста на бисквитките. Буквално просто правиш кръстки и печи. За 3 секунди го направи. Едно да ти издават различка са луки.